Христос възкръсна! Алелуя! Той е жив и днес! Исус е жив! Алелуя! Нека да ръкопляскаме на живия! На този, който възкръсна на третия ден от смъртта! Алелуя! О, алелуя! Славим Те, Господи! Величаем Те, Исусе! Алелуя! О, велик си Бож! Земята се разтресе и слънцето се скри. И ходещите с него обягнаха от страх. Спасителят разпнаха, положиха на гроб. Сатана ликуваше, велика победа, спечелих мислеше. А хладе всички демони, с него тържествуваха.
държи.